Господин Марков, тренирате днес в София, утре излизате на Герена. Дълго очакван мач за феновете на Ботев. Какво е настроението, първо да кажете? Настроението е добро, както винаги. Левски добър противник, но нормално концентрацията да е по-голяма. С какви нагласите за тази среща? Естествено, че за победа. Всеки иска да побеждава. Има ли се ли Ботев с този млад отбор да се противопостави на Левски, който е доста силен финансов в момента, направи селекция? Винаги има сили. Затова всеки матч е различен от предишния, например. Затова мога да говорим утре. Аз се надявам, че нашия отбор е подготвен добре и пожелавам да играят добре и така да радат феновете на Ботев Пловдив. Вчера официално бе съобщено, че Мариан Огнянов и Нагалев няма да бъдат предложени нови договори. Как стигна до това решение и ще има ли още футболисти, на които ще си каже същото? Ние преговаряме, стигнали сме, взели сме го това решение, че договорите няма да им бъдат продължени и затова сме ги уведомили, за те да самите да знаят и ако имат други оферти, да могат да си разговарят. Нормално е. Ние ще им благодарим за това, което са направили за Ботев Пловдив. Има ли вероятност други футболисти да последват тяхната съдба? Ми водим преговори. Ще видим, всичко е на преговори и на това. Нали ще се договориме за има това, ли което играчи, искаме. Знам, че няма спомените имена, но има ли играчи, които вече се съгласиха да препопишат с Ботев? Ще го разберете. С господин Чандиров разговаряхте днес, надълго, на широко. Нещо ново около Ботев, което може да се сподели. Не, говорим за селекцията, за отбора, говорим нормални неща. Работи ли се вече по селекция? Естествено, че се работи. Няма как, защото все пак има още месец и половина първенството и не се знае кога ще почне следващото. Мисля, че времето ще бъде кратко. Благодаря.